Здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще се возим в автобус 8.1, който го чакаме в момента. Абе, това не използва по-мръсна газ от всички две. Най-накрая да дойде този автобус. Хора, има един автобус 150 в 12.48. Сашо, не ми дреме. Добре. Айде по-бързо, бе. Абе, изчакай малко, ти силно, не можеш да изчакаш и да се отворят и врати. Ако продължаш да... За двете се засилваш. Да, ето го 8.1. Мама, тръгвам си. Така, 8.1. О. Леле. Така, качвам се най-отпред, защото искам. Така, време е да снимаме. Ето така ще снимаме. Ще фокусираме малко. Ето така ще снимаме. Сега минаваме покрай някакви си дървета. Хало! Хало, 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 хало. Така ми представиш ли си сега да ме заведе някъде другаде? А, не. Сега ме заведе къде другаде. Така. Къде? Така. Не, просто не помня. Окей. Айде. Ние слизаме ето тук. Снимам видеоклип. Чакай, къде излетяте? Така хора, слизаме от автобус 8.1 и ще кажем чао за този автобус. Чао! Чао!